Вака отиде че далеч Перник. Вака, леко ми не. Далеч. Чак в Перник. Да. Ама да, и тато ми тук. Да ми, и теби, ами ми тук него. Деви! Hey, Mom! This is Davy! Bye, Davy! Bye, Davy! That is Davy! That is Davy! That is Davy! Къде минава влака, мамо? По тунела ли минава? Аян, по тунела минава. Нали? Амо де! О, влакът замина. Отиде много. Отдолу има, знаеш ли какво отдолу? Какво? Отдолу има врата. Къде, по тунела ли? Отдолу. Отдолу? Под земята. Сериозно? Да. Ми да, наистина там е метрото, мамо, под земята.